Пътя може би да бъде непознат, но аз не вървя сам. Господ е с мен, Той няма да ме остави. Каквото и да се случи, Той е с мен и денем и нощем. Зная, че моят Спасител е с мен. Той винаги е с мен. Той винаги е с мен. И по време на слънчев ден, и когато има дъжд, мой Исус е винаги с мен. Когато има силна буря и тъмнината ме заобикаля, и силни се надигат вълни, обаче мен ме държи за ръката онзи, който изгонва всякакъв страх и ме пази в любовта си. Той е винаги с мен. Той е винаги с мен. И в слънчев ден, и когато е дъжд, моят Исус е винаги с мен. Когато грижите светски идват върху мен като един мрак, тогава силата на ада заобикаля душата ми, но аз чувам гласът на моят Господ. Бъди мъжествен, аз съм близо, виж колко много те обичам. Той винаги е с мен. Той винаги е с мен. И в слънчев ден, и по време на дъжд, мой Исус е винаги с мен. Възлюбени братя и сестри в Господа, във връзка с това особено събрание в Цюрих, ние поздравяваме всички, които сте дошли тук и също, които сте се включили към директното излъчване в целия свят. Ние ви поздравяваме в скъпоценното име на Исус Христос. Много е болка в сърцето ни и за нас това е голямо изпитание, че всемогъщият Бог, който всичко знае, Той взе се от дома нашия възлюбен брат Франк. Обаче Бог не прави никакви грешки. Всичко служи за наше добро. Божиите помисли не са наши, и Неговите пътища не са наши пътища. Верният и мъдрият слуга на Бога, той действаше по Божието поръчение в продължение на 70 години. И в продължение на 50 години от тези 70 той проповядваше на това място Божието свято слово заради нашето подготвение. Това го правеше всеки уикенд в края на месеца. Ако нямаше това мощно служение на брат Франк, и ние не щеше да бъдем тук днес. Брат Франк изпълни своето служение и милосърдния Господи взе слугата си с мир. Също и с нас Господ има добро намерение. Той няма да остави нас да бъдем насаме. Той е с нас. И в съответствие с Словото си, най-накрая, на времето на благодата, Той започнатото дело на изкуплението и ще го завърши самият Той. Преди да се помолим, искам да чете слово на утешение от Откровението
21 глава от 1 стих до 7. «И видях ново небе и нова земя, защото първото небе и първата земя преминаха и море няма вече. И видях и светия град, Новия Иерусалим, да слиза от небето от Бога, приготвен, като невяста, украсена за мъжа си. И чух силен глас от престола, който казваше: ето, скинията на Бога е с хората, и Той ще обитава с тях, и те ще бъдат Негов народ, и сам Бог ще бъде с тях, техен Бог. Той ще избърше всяка сълза от очите им, и смърт няма да има вече. Няма да има вече нито жалеяние, нито писък, нито болка, първото премина. И седящият на престола каза: ето, правя всичко ново. И ми каза: запиши, защото тези думи са верни и истинни. И ми каза: сбъдна се, аз съм Алфа и Омега, началото и краят. На жадния ще дам даром от извора на водата на живота. Който победи, ще наследи всичко. Това и аз ще му бъда Бог, и той ще ми бъде син. До тук четохме това скъпоценно свято Божие Слово. В стих 4 има написани думи на утешение. Той ще избърше всяка сълза от очите им, и смърт няма да има вече. Няма да има вече нито жаление, нито писък, нито болка. Първото премина. Колко е чудно това! И победителите, множеството изкупени чрез кръвта, за тях пише в стих 7: който победи, ще наследи всичко това, и аз ще му бъда Бог, и той ще ми бъде син. О, каква увереност и каква надежда ние можем да имаме в сърцата си, тъй като на нас е обещано чудната слава. Нека да се помолим. Първо да се издигнем за молитва. Господи всемогъщи Боже, Ти си Творецът на небето и на земята. Ти завърши сътворението също сега, и Ти ще завършиш скоро изкупителното си дело. Господи, ние не можем достатъчно да Ти благодарим за това неповторимото служение на брат Франк. Ние Ти благодарим, че той е носил през целия си живот този товар във връзка с църквата, и накрая можа това да го даде на Теб и така да се мине без грижи. Господи, ние тук сме се събрали в пълно очакване. Молим Те, прости ни всички недостатъци. Ние имаме нужда повече от Теб.
Желаем да имаме нови преживявания с Теб. Нека Твой Дух да слезе върху всички нас и бъди прославлен Ти помежду нас. И нека всички Твои обещания да бъдат изпълнени в нас. Ние Ти молим за това. В Твое имя. Амин. Хваление и благодарение да бъде издигнато на Господа, че отново можем да прославяме Неговата милост и делото на изкуплението, което беше извършено на Голготския кръст заради нас. Ние тази сутрин отново сме благодарни за Неговата голяма милост, любов, вярност, както и автора на тази песен казва, че колко е добре, колко е чудно, че Господ е верен. Ние можем дори да не бъдем верни, но Господ остава винаги верен. И ние много сме благодарни за това, че Той се чувства на нашите немощи. Той отново ни помага във всички наши ситуации в живота ни. Преди да се молим, искам да чета от пророк Исаия, 12 глава. Това са скъпоценни думи. Исаия, 12 глава, от стих 2. Ето, Бог ми е спасение. Ще се уповавам и няма да се боя, защото сила моя и песен моя е Господ Бог, и Той стана мое спасение. И с веселие ще гребете вода от изворите на спасението. И ще кажете в онзи ден: славете Господа, призовете името Му, изявете сред народите делата Му, напомняйте, че името Му е възвишено. Пейте псалми на Господа, защото извърши велики дела. Нека бъде познато това по цялата земя. Да, ние можем да кажем, че това ще стане познато по цялата земя, тъй като Божието Слово във всичко трябва да бъде изпълнено. И ние сме благодарни, че Неговото Слово, Неговото послание се възвестява във всички народи, и това, което Той е проговорил в наши дни, е дал Слово. И тук се казва: извикай и лекувай, Сионска жителко, защото святия Израилев е велик сред теб. Не само жителите на Иерусалим и Сион, но също и ние, възлюбени. Ние искаме да възклицаваме на нашия Господ и да Му донесем хваление и чест и песен за прославление. И ние сме благодарни, че няма нужда ние да се страхуваме към източника на живота. Нека Бог днес сутринта да ни благослови и нека сега да се изправим за съвместна молитва. Верният Боже, ние се покланяме на Теб тази сутрин и ние можем да прогласим заедно, както е казал пророк Исаия, че Бог ми е спасение. О Господи, наистина Ти стана за нас спасението ни. Ти си за нас всичко във всичко и ние можем да кажем, че ние сме уверени, ние се страхуваме, тъй като Господ Бог е нашата сила и хвалебна песен. Ти искаш да бъдеш такъв, Господи, и Ти искаш да останеш такъв в средата ни. Ние се покланяме на Теб. Наистина, Ти стана спасител на нашата душа. Ти плати цената. Ти дойде и донеси пълното изкупление, благодарение на Теб за това и хваление, чест и поклонение на Твоето славно име. Господи, ние Ти благодарим, че можем с благодарни сърца да идваме пред Теб, да Ти издигаме почет и поклонение. И можем
да виждаме, че Словото Ти се изпълнява и в тези дни. Твоята слава и Твоите велики дела трябва да бъдат проповядани във всички народи. Както Ти си проповядал, то така трябва да остане. И така, ние Те прославяме. И ние можем да виждаме, че през нашите дни става така, че посланието Ти е отнесено във всички държави и съноси. Има хора, които Ти ги освобождаваш от греховете им и ги причисляш към Твоя народ. Благодарим Ти, че Ти имаш пратеници и Ти ги пращаш рано и късно. Благодарим Ти, че Ти си в телото. Молим Те, бъди с нас сега и дай Твоята милост на говорение и на слушание милост дай, за да можем на Теб да донесем хваление. Господи, помогни ни да бъдем под силата на Святия Дух Твой. Ние нищо не можем да си вземем, да откъснем нещо за нас, но ние с вяра гледаме към Теб. Молим Те, примахни всичко, което Ти пречи, което стои на Твоя път. Поклонение да бъде на Твоето славно име Иисуса. Амин. Хваление и благодарение да бъде издигнато на Господа. По принцип, аз исках да кажа такъв израз, който каза Господ, че когато Той дойде и се яви на неговите, Той каза: мир вам! Колко е чудно, че може да се изпълни онова, което Бог е казал чрез пророк Исаия, за да излизат неговите пратеници с такива думи: мир вам, и да посеят семе на правда. Аз не само вчера вечерта, но също и преди, аз размишлявах за последното пътуване и за всички тези години, в които беше посято Словото. Милостта, която Бог даде, беше в това, за да търсим мир, да го следваме и никога да не употребим някакво разбиране с цел да се направи раздяла, но да търсим онова, което ни обединява, прави да бъдем заедно. Може би и някои неща не е нужно да бъдат чути, които се говорят, но ние трябва с вяра да стоим и да вярваме, че Божия час ще настъпи. И всички, които са от истината, рано или късно, те ще бъдат обхванати от онова, което е било предназначено за тях. Това наистина ще бъде и те ще го получат. Това е нещо, което ние можем да виждаме в служението на брат Бранхам, тъй като няма нито една проповед, в която той да покаже собствена праведност или да каже, че той най-добри от всички знае, но с Божията любов, която беше в сърцето му, той донесе посланието на Бога, което произвежда божествено начало във всички онези, които приемат това послание и могат да вярват от сърце на това, което Той е казал. През тези дни ние споменаваме за нашият Господ, който стана човек, и това е проява на божествената любов, защото написано е, че в това беше изявена Божията любов, че Той дойде при нас,
а още и той нас не примири със себе си, за да може да бъде направен един мост за общение и връзка, да имаме с Него. И днес сутринта аз така набързо четох 2-3 места от Библията, от Стария Завет, след това и няколко места от Новия четох. В Псалом 34, тук в стих 15 се говори. Псалом 34, стих 15. Отклонявай се от злото и върши добро. Търси мира и го следвай. И още стих 19. Господ е близо до съкрушените по сърце и спасява сломените по дух. След това още в Псалом 85. Тук едно от най-чудните обещания във връзка с онова, което трябвало да стане на Голготата. Ние ще четем тук от стих 8, Псалом 85. Укажи ни милостта си, Господи, и ни подари спасението си. Ще слушам какво ще говори Господ Бог, защото ще говори мир на народа си и на светиите си, и да не се върнат обратно към безумие. Наистина, спасението му е близо до онези, които му се боят, за да обитава слава в нашата земя. Милост и истина се срещнаха. Правда и мир се целунаха. До тук четохме това слово, може би и следващия стих още. Истина ще поникне от земята и правда ще надникне от небето. В английския превод в този стих пише: милостта и верността се пригърнат една с друга. Милостта и верността ще се пригърнат. Правдата и мирът ще се целунат. Бог всичко това го направи и така ние трябва да разберем, че ние сме били поставени в това Божие дело. Така че самите ние сме също Божието дело. И ние вече често сме го казвали, че ние не само говорим за планът на спасението на Бога, но самите ние сме част от този план за спасението. Също и това сме го подчертавали, че ние сме самото ядро на този план за спасение на Бога. Без да гледаме колко Той там включил, какво е включил в този план. Но ядрото на целия спасителен Божий план, това е изкупеното множество. Защото самото сърце и самото ядро на спасителния божествен план, това са изкупените. И ако това ние сме го разбрали и
ако това е станало нашето откровение от Бога, в такъв случай наистина ние сме получили помощ и вече не става дума за някакво поучение или разбиране, но за това, какво Бог е направил за нас, с нас, чрез нас и какво Той още иска да направи. И както тук пише в стих 10, по-точно стих 9 в Българската Библия, наистина спасението му е близо до онези, които му се боят. Страхът на Господа от самото начало, това е мъдрост на Господа. Всяка една мъдрост, която е извън Божият страх, може да си я оставим там някъде. Всяко едно поучение и възвестяване, всичко, което не е в Божията любов, не е в страхопочитание, то не може да служи за благословение. Тук ние четохме, че нашия Бог прогласява благословение. То не само е било прогласено, но то е дошло в Исус Христос, нашият Господ. Всичко, което в Стария Завет е било дадено като пророчество, а в Новия Завет то станало божествена реалност. Всички обещания от Битие, 3 глава, стих 15, и до Малахия, 3 глава, 1 стих, всичко това беше дадено относно Христос, а след това то стана божествена реалност. И тук се казва в стих 8: «Укажи ни милостта си, Господи, и ни подари спасението си». Това беше желание на всички, които очакваха спасението, и на целия народ Божий. Днес, без да насилваме този стих, ние можем да кажем така: Господи, Ти ни даде да видим Твоето спасение. Господи, Ти ни показа Твоята милост. Господи, Ти даде на нас спасението си, и ние трябва да разберем чрез божествено откровение. Ние с нашия ум, или че в такъв случай ние ще започнем с старите неща, но ако бихме го разбрали чрез откровение, че това вече е извършено дело на Бога, и че всички неща, които ни са били дадени в пророческото слово за напред, всичко това беше като предимство дадено, и то стана реалност в Христос. Всеки може от сърце да се радва. Дай, Господи, да видим Твоята милост и Твоето спасение. Кажи го това днес в сърцето си. Господи, аз можах да видя Твоето спасение. Аз получих Твоята милост. Господи, Ти ми помогна. Това трябва да бъде увереност лично в Теб и преживяване да стане. Наистина, спасението му е близо до онези, които му се боят. Това е божествен страх. Не е някакъв страх, когато искаш да се скриеш от някакво наказание, но това е страхопочитание пред святия Бог, който е от вечността и за вечността. Това е страхопочитание пред Бога. Наистина, спасението му е близо до онези, които му се боят, за да обитава слава в нашата земя.
Милост и истина се срещнаха. Правда и мир се целунаха. Колко е мощно това слово! Не знам как е при вас, но сякаш го четем за първи път това. Да, то отдавна е написано в Библията. То не вчера са го написали, това вече столетия, може би и хилядолетия вече. Мина, откакто се проповядваше, се приемаше с вяра, са го преживявали. Точно както пророците и Божиите мъже са говорили тези неща, пророкували, също самите те са били божествена реалност по милост. В Псалом 122 написано е, а сега ще чете първи стих, след това 6 и 7, може би и даже до края. Зарадвах се, когато ми казаха да отидем в Господния дом. Краката ни стоят вътре, в портите ти, Иерусалиме. Сега няма да чете още нататък, сега ще чете 6 стих. Молете се за мира на Иерусалим. Нека благоуспяват онези, които те обичат. Мир да бъде в крепостите ти, благоденствие в дворците ти. Заради братята си и приятелите си ще кажа сега, мир да е в теб. Заради дома на Господа нашия Бог ще търся доброто ти. Колко чудни са тези думи тук. Говори се за Иерусалим, който е градина на нашия Бог, за Божият народ, който носеше обещанията, вярваше на тях, който беше милост, така че те имаха пророк в средата си и накрая видяха изпълнението, че се яви Месията. Молете се за мира на Иерусалим. Нека благоуспяват онези, които те обичат. Това не е една улица, еднопосочно движение, но тъй както Бог нас ни е възлюбил, така и ние можем да го обичаме. Бог, който ни е търсил и ни е намерил, Той ни предназначил да бъдем Негова собственост. Той иска да направи от нас нещо такова, чрез което ще бъде прославлена Неговата милост. Сега четохме, зарадвах се, когато ми казаха да отидем в Господния дом, защото няма по-голяма радост, да можеш да кажеш един на друг, ай да отидем в Господния дом, да слушаме Неговите думи, да прославяме Неговата милост и да позволим да бъдем благословени от Него. След това ние един друг благославяме с поздрав на мира. Преди четох от Йоан 20 глава, където Господ каза мир вам, и Той показа ръцете си им на тях, и те се зарадваха. Онези, които имат мир с Бога, те могат да видят Господ, и те така са подкрепени, те се радват. Автора на една песен пее: когато Божият мир напълва душата ми, тогава възклицава и се радва сърцето ми. Колко често аз бих могъл да се
основавам на това, когато тук и там ме питаха, поставяха въпроси, и аз много добре знаех, че това ще донесе спорове. Блаженни са онези, които имат милост пред Бога, за да носят този Божият мир в сърцето си. И в 8 стих пише: заради братята си и приятелите си ще кажа сега: мир да е в теб. Заради дома на Господа нашия Бог ще търся доброто ти. Не става дума само за отделни хора, но става дума за църквата на Господа като общност, за да може Бог с нас да завърши историята на спасението и да може всичко това да го изпълни. Не става дума само да се събираме заедно, че днес е неделя или събота, но става дума, за да можем да се явим пред Бога и да имаме общение с Него, да говорим с Него, да позволим и Той да говори на нас. Както и преди сме казвали, да може Той по милост да завърши спасителната история. В Исаия 53 глава това е глава, в която са описани страданията на нашия Господ и Изкупител. И тук в 5 стих пише: но Той беше пробуден заради нашите престъпления, беше съсипан заради нашите беззакония. Върху Него дойде наказанието, докарващо нашия мир. И с Неговите рани ние бяхме изцелени. Колко са прекрасни краката на онзи, който благовества, който проповядва мир и проповядва Божието спасение. Може би ние всичко това ще можем да го кажем с един израз, че които Божественото послание и проповед носят с мир. Тогава Бог просто е принуден да благославя и не може да бъде по друг начин. И Той е благословил и още ще го направи. Ако ние ще отидем в Новия Завет, виждаме колко голямо е възвестяването, което е било дадено във връзка с раждането на нашия Господ и Изкупител. Обаче, преди Захария вече е казал няколко думи чрез Божия дух. Евангелието от Лука, 1 глава, за да бъде по-ясно, започваме от стих 66, но може би ще започнем от 77. За да дадеш на Неговия народ да познае спасение чрез прощаване на греховете им, поради милосърдието на нашия Бог, с което ни посети зора отгоре. За да осияе седящите в темнина и в сянка на смъртта, и да насочи краката ни в пътя на мира. Това е като обобщение на онова, което чрез нашия Господ Исус Христос трябвало да стане, и то наистина стана. Този мъж Йоан трябваше да приготви пътя. И както вече често съм го казвал, че
когато Захария беше изпълнен със Святия Дух, той не се молеше като наизуст, но той се молеше от вътрешността му. Беше като обобщение на пророческите изрази. Може самите да го прочетете в Псалом 41, и в 14, и в 72, и още в Псалом 18, и в 111, 4 стих, и в 132 Псалом, 17 стих, и Първо Царие, 2 глава, 10 стих. Вие сами можете да си прочетете целият този списък. Какво е това? Всеки един Божий мъж, който е бил изпълнен с Божия Дух, и всяко едно Божие дете, изпълнено с Божия Дух, ще проповядва винаги. Винаги в границите на Божието Слово, винаги ще се моли в границите на Божието Слово, ще вярва така. И ако Бог ще му даде помощ, той и ще живее в границите на Божието Слово, тъй като само така се разкрива Божият живот. И този Божий мъж, който бил изпълнен със Святия Дух, той, също както и преди е направила Мария, той донесе тук, описва песента на прославление и поклонение. Тук пише в 46 стих, това е в съответствие с написаното в Първо Царе, 2 глава от 1 до стих 10. Също и всички други места от Библията, Псалом 111 или 103, или Псалом 89 стих 11, или Псалом 147 и така до Първо Царе 2 глава. Всичко това, наистина всичко, също и онези думи бяха акцентирани от Духа във връзка с събитията, които тогава се случваха. Можем ли ние тук да разберем какво това означава за нас? Ако Господ по милост ни е дал взаимовръзки помежду всички пророчески думи, които са били дадени за църквата като общност, сега за това време, и ние сме тук само така от една страна да разглеждаме, но ние искаме да се докоснем до ядрото на божественото пророчество. И ако спасително-историческото дело или завършването на това дело можем да го разпределим по Библията и да кажем, ето това Бог го е казал предварително и то се изпълнява пред очите ни. И тези хора, виждаме го тук така, те са позволили да говори Божия Дух. Те в съответствие с всяко едно обещание, дадено в Божието Слово, в съответствие с това, те донесаха благодарност пред всемогъщия Бог. И ако ние в тези дни ще го правим същото, такъв случай с това ще бъде донесено доказателството за онези неща, които Бог ни ги е обещал, за да ги видим с вяра, да ги очакваме с вяра и с вяра, да разчитаме, че те ще се изпълнят по милост. Тъй като Захария, който е получил обещание относно Йоан, и чрез това трябвало да бъде изпълнено пророчество от Исаия, глава 40, стих 3 и 4, Малахия, 3 глава, 1 стих. И какво се е случило? Той не можа така наведнъж на всичко това да повярва. Това, може би, за него беше висока летва, обаче той прославяше и хваляше Господа. И тук се говори в стих 77. За да дадеш на неговия народ да познае спасение чрез прощаване на греховете им.
И така, не само някакво познание, което остава някъде в пространството и за него може да се спори, но това е божествено познание на спасение и то води към преживяванията с Бога, преживяване на опрощение на греховете. Какво ще ни помогне на теб и на мен? Познание за опрощението, оправданието, освещението и всички тези библейски поучения, ако това само остава на нивото познание, ние не можем да отидем към преживяването, не можем да влезем, за да владеем тези неща. По времето, когато Бог е предназначил така, че Словото Му да се изпълни, тогава тези неща, които са били написани преди като обещание, те ще станат божествена реалност само в онези, които са определени да имат участие в това. Първо става приемането на обещаното Слово, след това то се съединява с вярата и слиза върху нас Божия Дух. И силата на Всевишният произвежда работа в нас и божественото обещаното Слово трябва да изникне. И не може да бъде по друг начин. То винаги така е било досега. Дали Бог се е променил пътищата или намеренията? Никога. Израилевия Бог достоен за хваление. Той никога не лъже. Той стои зад думите си. И позволете ми да кажа още следното. Той също стои зад всички онези, които са приели Словото Му с вяра. И Той не само бодрства над Словото си, но също Той бди над онези, които Словото Му са го приели в страхопочитание, са го приели като обещание дадено. И сега Той бди над нас. И стражът над Израиля не спи и не дреме. Той е нашата помощ и нашето спасение. И тук в 78 стих се говори: поради милосърдието на нашия Бог, не само милост, но милосърдието на нашия Бог. Блаженни са милостивите, тъй като те ще бъдат помилвани. Нашия Бог от сърце е дал и показал своята милост. Не само по принуда, но от божествена любов го е направил. И така, Бог е възлюбил свети, така че е дал синът си, единородния син си дал. Възлюбени, няма нищо друго, което може да направи толкова силно впечатление, освен Божията любов. Това подобно като горещи въглени да поставяш върху ледена глава, но в Божията любов има горещина, може да се стоплиш в нея и да не изгориш. Това не е някаква картина, която може да я поставиш на стената, както казваше брат Бранхам, но в Божията любов, Божествения огън има живот, има светлина, има топлина и всичко онова, което е свързано с Неговата любов. Как днес изглеждат нещата при теб и при мен, когато ние пеем, че огъня на любовта гори, а ние като ледени висулки, какво ще ни помогне само да пеем? Защото студената ще бъде за нас наказание за лъжата. Но ние сега с вяра трябва да застанем на Божията страна и да кажем:
Господи, ние не живеем в дните, когато се проповядва обещанието още нататък и още, но сега живеем в дните, когато всички обещания стават да и амин, тъй като дойде вече времето им да бъдат изпълнени. Това е поради милосърдието на нашия Бог. Възлюбени, това много ме докосва вътрешността ми. Бог с цялото си сърце нас ни е възлюбил. И с тази сърдечна любов и ние можем да обичаме, защото и на нас дойде Божието милосърдие. Един автор на песента пее: за мен дойде Божието милосърдие, което аз не съм го заслужил. Това е нещо чудно. Моето гордо сърце, може би изобщо това не го искало. Обаче вие знаете тази песен и ние се хвалим с Божията милост, която дойде на нас. Поради милосърдието на нашия Бог, с което ни посети зора отгоре, за да осияе седящите в темнина и в сянка на смъртта. И тук ние споменаваме Исаия, мисля, че това е 9 глава, където има написано: народът, който ходи в темнина, видя голяма светлина. По вечерно време ще се яви светлината. И Павел пише в Първо Солунци, 5 глава, стих 4, но вие, братя, не сте в темнина, че денят да дойде върху вас като крадец. Защо ние не сме в темнината? Защото Бог е дал светлина по вечерно време, чрез пророческо откровение на Словото Му. И затова Петър тогава можа да каже, че пророческото Слово е като светило, което свети в темно място. И ние не можем нищо друго, освен да спомним как в дните на Моисей целият Египет беше поразен със страшна темнина. Но там, където беше Божият народ събран, хора, които носиха в себе си обещанието и очакваха изпълнението му, там имаше светлина. И Библията казва, че тъмнината в Египет е била дори осезаема. Обаче светлината в средата на Божия народ е бил мощен, така че той също можеше да бъде осезаем. И светлината беше върху онези, които бяха предназначени, за да излязат от темнината. Кой беше тази светлина? Самият Господ. Той е светлина за свете. Той вървеше в облачен стълб и огнен стълб пред народа си, за да даде светлина на онези, които седят в темно място, в земя на темна сянка, и да ни постави нашите крака да бъдем на пътя на мира. И в Лука 2 глава, стих 13 пише: ангела, който донесе благата вест, заедно с него се появи едно многобройно небесно воинство, което хваляше Бога, като казваше: слава на Бога във висините и на земята мир между хората, в които е Неговото благоволение. Това не е обещание, което стои във всички преводи, дадено за всички хора, че в хората е благоволение, за всички хора там се говори. Обаче Бог си има хора на земята. Това са Божии хора.
в което Бог имаси Негово благоволение. И в тези хора, в които има Негово благоволение, в тях има Божият мир, който е над всяко човешко разбиране. И тук се говори слава на Бога във висините и на земята мир между хората, в които е Неговото благоволение. Ние знаем за какво става дума тук. Само онези, които вече се занимавали с преводи, може да разбере колко е трудно понякога да приведеш от друг език онова, което ти трябва да го кажеш на твой език, особено когато срещаш еврейски език, арамейски. Често не ти достига думите правилно да го приведеш. Обаче сега ще ви кажа, когато Божия Дух е в нас и над нас, ние тогава ще намерим правилните думи и правилно разбиране ще имаме по милост. Нали е така? Това е Святия Дух, който животвори Словото и който ни води и ввежда във всяка истина. Бог си има такива хора на земята, в които Той има Неговото благоволение. И както вече ние споменахме от Евангелието Йоан, глава 20, нека да четем от стих 19. А вечерта на същия ден, първия на седмицата, когато вратите, където бяха събрани учениците, бяха заключени поради страха от юдеите, Исус дойде, застана на средата и им каза: „Мир вам!“ И като каза това, им показа ръцете и ребрата си, и учениците се зарадваха, като видяха Господа. Той им показа ръцете си и ребрата си, ръцете прободени. Той искаше да им каже: аз наистина ви изявих моята любов. Това са белези на Божията любов, която аз показах на вас. Моя Бог направи така, че да тече кръвта, за да бъдете вие изкупени. Учениците тук се говори, че се зарадваха, защото видяха своя Господ. О, ние много желаем да видим Исус. Ние не идваме само тук, за да чуем за Него или да пеем на Него, но ние искаме да видим и Исуса. С радост, желание искаме да преживеем Исуса. Искаме да се доближим до Него през тези дни. Искаме и Той да се доближи до нас. Така че Той да ни покаже и на нас ръцете си и ребрата си. Така че и ние да разберем, че Той ни е изкупил нас. Той ни е назовал по име и че правда и истина се целунаха и истината и правдата се прегърнаха и ние сме точно в тази прегръдка. Без нас нищо не е станало и то няма да стане, тъй като всичко това беше направено заради нас. Защо Бог беше в Христос? За да примири света със себе си. Това беше примирение, това беше прегръдка, милост, спасение. Блаженни са онези, които не само го знаят като теория, но които на практика, на дело са запознати с това чрез преживяване.
и че тази Божия милост наистина да бъде изявена, да действа. И Господ ни заповядва, че когато влезем в някоя къща, да казваме такъв поздрав: мир на този дом. Нека Бог да направи от нас такива хора. И аз наистина много желая, копнея, да последвам думите на нашия Господ, и много добре знае, че само от себе си това не мога да го направя. Господ не е казал просто така някакви думи, но Той стои зад своите си думи и действа. Ако Той го обещал, това е възможно. Ако при теб и при мен изглежда, че това не е възможно, ние трябва да кажем на себе си така, както беше с Авраам. Дали има нещо невъзможно за Бога? Тъй като за Бога всичко е възможно, и когато ние ще повярваме на това, тогава на нас ще бъде отворен пътя на вярата, ще можем да кажем от сърце да и да го приемем, че обещанието не е празно, но то е изпълнено със смисъл, че Бог иска Словото на обещанието си в нас да потвърди по милост. И аз желая ние всички да поздравим един друг и да казваме: мир да бъде с теб. Наистина, божественият мир, който тече като вода, като благословение тече. Ние всички желаем го това. Аз вчера дадох цял отчет. Така отдавна не съм го правил. И ще ви кажа какво е това. Точно както казвал, свидетелствувал брат Бранхам. Сега отскоро го казвах, но паметта ми вече не е толкова много добре. И моля да ме простите, когато превеждах проповедта с разказа му как наближи бикът до него, и той каза за някакви преживявания, и те го попитаха какво е това, Божията сила или Божията дарба. И той отговори в простота: това е Божията любов. Когато аз видях, че този бик искаше направо да ме унищожи, аз просто го обичах. И в такъв случай ние не трябва само да отрежем едно парче хляб да едем, но целият хляб да вземем и да го едем. Той каза: това е любовта. Вместо да избягам, да бягам от него, но аз просто обичах това животно. И той не се държеше като дете, но просто каза го като дете: извинявай, аз навлязох на твоята територия и просто те оплаших. Много съжалявам за това. Иди си с мира и легни. И това животно легна. Как може това да се разбере по-човешки? Божията любов искали и авторите на песента да я опишат. И един автор по-удачно я описал Божията любов. Той казал: дори океанът да се превърне в мастило и небето в пергамент, и в пера всички стрикчета на тревата, и да опишат Божията любов, няма да успеят. Брат Бранхам също говорил за любовта филио и любовта агапе, човешката любов и божествената любов. Всичко човешко ще дойде към краят си. Дори и дарбите ще приключат. Обаче любовта никога няма да премине, няма да свърши. И Божията любов, тази любов се явила на Голготата чрез нашия Изкупител за всички изкупени. Нека и сега, чрез всички изкупени, тя да бъде изявена
те да имат към Него и един към друг, тъй като завършването на Бога няма да се случи с възклицание или силен тръбен звук, но в Божията любов ще се случи завършването на всичко онова, което е свързано с църквата невяста. И ще се изпълни всичко в любовта и завършването с нашия Господ. Ние ще можем да достигнем само по такъв начин. Нека верният Бог чрез всички тези сериозни думи от Святото Писание нека да ни приготви към идващите дни, така че всички, които ще дойдат, да бъдат благословени и да могат да усетят Божият мир, след като те влязат тук, щом влязат, или ще дойдат на платформата, или там на улицата, нека да усетят, че тук е Бог, защото тук има любов. Там, където е Бог, там може да има само любов и спасение, и милост, опрощение, тъй като всичко това Бог ни е дал в Христос. Това не е някакво така празни думи и поучения, но това е истински преживяване на пълнотата с нашия Бог. Нека бъде прославлено Неговото име. Амин. Нека да се изправим за молитва. Господи, о Небесни Отче, ние Ти благодарим от дълбочина на сърцето си за Твоето мощно Слово. Твоето Слово е истина. Твоето Слово донася живот. Твоето Слово е светило за нашите крака и то е светлина на пътя ни. Господи, когато ние гледаме в Словото Ти, то изглежда така, че сякаш себе си гледаме в огледало. Господи, аз Ти моля лично за себе си и всеки за себе си, моля, помогни ни да можем в тази любов, която Ти заяви, да бъдем ние поставени в нея, да бъдем изцяло потопени в Твоята любов, така както го чухме, както това беше в Твоя слуга, възлюбен наш брат Бранхам. Господи, това още не е така с нас, но ние молим и вярваме, че Ти това си го приготвил за нас. Молим Ти, дай го това на мен, дай го това на нас, тази съвършена любов към Теб и Твоето Слово и един към друг. О Исусе, ние гледаме с вяра и доверие тази сутрин. Ти това го искаш, Господи, да ходим така, както Ти си ходил, да бъдем в любовта така, както Ти това го желаеш. Господи, ние се покланяме на Теб и ние Ти молим, води ни в този дух на нежността и смирение. Нека всичко останало да отпадне от нас, всичко, което не съответства с Теб. И дай ни на нас Божият мир, както и Ти си го прогласил. Господи, ние имаме нужда в Него. Дай го това на всички нас по милост. Нека ние да видим Твоите пробудени ръце тази сутрин, както тогава можаха да видят учениците Ти. Поклонение и слава да бъде донесено на Твоето име. Господи, ние Ти молим, дай да има молитва в нашите сърца, да можем да се срещнем с Теб тази сутрин, да кажем, Господи, Ти беше с нас. Господи, действай чрез Твоя Святи Дух. Господи, ние не се съмняваме, че Ти си помежду нас.
Ти си в средата на Твоя народ. Ти си там, където се проповядва Твоето Слово в истина. Ти си там. Наистина си помежду нас. Ние Ти молим. Помогни на нас, помогни на нашите братя и сестри в тези дни. Помогни на всички, които трябва да дойдат. Боже наш, ние Ти молим. Това е нашата молитва и желание. Нека да стане така, както беше говорено, да бъдат благословени всички, които има да дойдат. Помогни на всички нас. Ние се покланяме на Теб в името на Исуса. Алилуя. Амин. Господи Иисусе, Ти си моят Спаситель, и Ти ми помагаш. Аз в смирение стоя пред Теб, се прекланям. Този свят и всичко, което има в него, считам го за ненужно. Господи, Ти си гранчарят, а аз съм глината. Прави с мен това, което Ти е угодно, докато образът на Исус изцяло ще бъде изявен в мен. Господи Исусе, помогни ми да служа на Теб и да спасявам души за Теб. Нека моят живот и моето поведение да ги доведе към тази светлина. Господи, Ти си гранчарят, а аз съм глината. Прави с мен това, което Ти е угодно, докато образът на Исус изцяло ще бъде изявен в мен. О, Господи, помогни ми винаги да имам търпение и изцяло да стоя в вяра. О, научи ме да постъпвам с брата си така, както аз искам той с мен да постъпва. Господи, Ти си гранчарят, а аз съм глината. Прави с мен това, което Ти е угодно, докато образът на Исус изцяло ще бъде изявен в мен. Господи Исусе, дай ми да бъда верен, и тогава аз ще стоя твърдо срещу врагът. И дори ако ще се наложи един ден аз да напусна тази земя, нека да бъда аз готов. Господи, Ти си гранчарят, а аз съм глината. Прави с мен това, което Ти е угодно, докато образът на Исус изцяло ще бъде изявен в мен.